Вие казахте 1 до 2 лъжички мазнина на ден, което предполагам включва това, което ние сурово ще консумираме и това, което ще готвим. Но моят въпрос е, според вас, с каква мазнина да готвим? Не според мен. Това, което говори науката, е, че трябва да се готви без мазнина, а мазнината се добави след като тенджерата се свали от огъня. Или след като гювече е изваден от фурната. Тогава може да поръсим малко студено пресован зехтин. Но Американската кардиологична асоциация официално обяви, че кокосовото масло и всички наситени масла, т.е. тези, които са твърди при стайна температура, са опасни, тъй като повишават общия и LDL холестерола.